Спри за момент, искам да се помоля за теб. Не е случайно, че четеш това. Бог иска да чуеш тези думи днес. Господи, дай ни мир в Твоето присъствие и да търсим Твоя мир. Господи, моля Те, удължи дните ми, но не позволявай да загубя ума си. Нека семейството ми винаги бъде в безопасност и никога да не му липсва храна или вода. Господи, моля Те, защити ни от болка, ревност, клевета, болести и война. Господи, моля Те, благослови моите деца, внуци и близки. Не ме отделяй от децата ми и не позволявай да ги виждам в беда. Моля се също всички да станат по-добри и по-силни и да им дам смелост в трудни времена. Всеки, който напише Амин и сподели тази молитва, ще види положителни промени в живота си.